Знаете, един от основните проблеми на страната и на обществото ни, нещо за което и ние си говорим много пъти с наши гости в Емисия България, изтичането на млади, интелигентни, образовани българи в трудоспособна възраст, далеч от родината, дали в Европа, дали някъде друга по света. И в същото време усилията на институциите, които до сега години наред не довеждат до никакъв резултат. Някои политици през години са опитвали да имат такива собствени кампании, инициативи, които също да върнат младите и въобще българите обратно в родината, но неуспешни. Пореден опит започна вчера за това с създаването на клуб Милениум. Целта на този клуб е да обединява живеещи в чужбина млади българи и да се опитва да ги привлече отново да се завърнат в България, да създаде такива възможности. За учредяването на този клуб е съдействал бившият български премиер Симеон Сакскобургготски. Нека да чуем някои от хората, които вчера присъстваха на създаването на клуб Милениум. Аз се чувствам гражданин на Европа в момента и не виждам никакви физически бариери. Когато се отвори възможност, бих се върнала тук. Това не значи, че ако се върна, ще останат завинаги. Мога пак да отида до Италия или пак да отида в Англия. Начинът, по който в момента според мен е устроен Европейския съюз, предполага едно движение на хора, свободно движение. Никога, когато съм се установява в държава, не съм смятала, че това ще е мястото и ще остана там в дългосрочен план. Завърна в България без непрекъснатите постоянни усилия, насочени в една посока, и какъв по-хубав форум от това да говориме. Мисля, че в момента за мен е това, което ме спира, е просто, че в чужбина е възможно да натрупам повече опит към момента, или поне според моите виждания и възможности. Има и финансови причини, но бих казал, че като цяло имам чувство, че в момента мога да се развивам поне начално, тъй като аз почнах да работя преди около година. Може да се развивам по-добре в фонда. На гости в Емисия България е Велислава Петрова, която е докторант и президент на Българското студентско общество в Кеймбридж. Вие сте част от новосъздадения клуб. Здравейте и добре дошла. Здравейте. Може би да разкажем какво точно ще представлява клуб Милениум. Първо само да направя едно уточнение. Аз съм бивш президент на студентския клуб в Кеймбридж. Бях миналата година. Студент в момента клуб Милениум, както вие в началото споменахте, е идея да организира българи в чужбина, но и в България в една такава единна структура и платформа, която да им позволи да изграждат контакти, да помагат на един на друг на базата на опита, който вече така или иначе имат, който са изградили в следствие на живота си в чужбина или в България. И като следствие това може би е връщането на част от тях в България, но не мисля, че това е основната идея. Основната идея е да се изгради на първо място диалога между хора в България и в чужбина, за да се разбере как може да използваме всъщност уменията, които всеки от нас е придобил, не само извън България, но и в България. Така че да можем да имаме общи каузи и да може всеки от тях да допринася за работата на други и да помага на други. Така че да има нещо, което да даде след като от това, което е придобил. В момента съществува ли такъв диалог? Мисля, че има в определени държави, има по-добре организирани студентски общества, в други не чак толкова. Не мисля, че има особено добър диалог между българи в чужбина и в България. И не искам да има такова разделение между студенти, които са общо се занимават с сходни неща, независимо от локацията. Мисля, че в днешно време, може би вашата телевизия също е пример за това, че независимо от това къде се намира един човек, може да се свързва с други, да работи над едни и същи идеи и цели. И това е основното нещо, което искаме да започнем. А само към студентите ли ще бъдете насочени или въобще към всички българи зад граница и тук? Главно е насочено към хора, които са били студенти и сега са завършили и работят. Част от хората, които в началото се включиха в организацията и сега работят заедно с нас, са и хора, които вече са завършили. Така че не е само студенти, по-скоро хора от различни области. А изцяло доброволческа ли е вашата инициатива? Да, мисля, че това е нещо, което е доста характерно на Запад и доста хора се включват в различни благотворителни организации или доброволчески организации от такъв тип. Това е организация, която е едно ниво над различните видове общества, които всеки от нас е бил част, като част от определен университет. И искаме просто да го организираме в малко отвъд конкретни университети, така че е доброволческа и
базирана на наш Любопитно е каква е ролята на бившият български премиер Симеон Сакскобургготски в учредяването на тази структура. Тя е, казва, доброволческа, изцяло свързана с млади хора, студенти. Каква е неговата роля всъщност? Той е човек, който ни подаде ръка и човек, който познаваме още преди няколко години, когато беше наш гост в Кембридж и беше гост на студентския, там има като място, в което се изнасят лекции от изключително известни личности. Той беше поканен от университета и беше също и наш гост. И така ние показахме наши идеи и неща, за които обмисляме да направим в бъдеще. И той беше ни подкрепи и даде възможност да се проведе този форум, така че наистина да се чуе за него и да имаме възможност да стигнем до повече хора. Но вие ли потърсихте господин Сакскобургготски или от негова страна дойде инициативата за съвместната ви работа? Той е въпрос на комуникация. Ние излязохме с идеята за такова събитие. Той беше готов да ни подкрепи и да ни даде тая възможност. Ние не за първи път опитваме да направим събития, които биха помогнали на хора и в България. Организирахме преди Коледа такова събитие за млади българи, които искат да кандидатстват в Англия. Така че нашите опити започват не е за първи път, но в случая той е човек, който ни помогна да осъществим тая инициатива в България. Добре, смятате ли, че понеже и преди имало такива опити, имаше така наречената Български велик ден, имаше такава инициатива започнат Иван Костов от самия Симеон Сакскобургготски, но тя беше по някакъв начин потребена или инструментализирана. Смятате ли, че може да случи това и с тази инициатива? Ние сме доста млади, повечето, че да помнят Българския велик ден и преди доста време. Всяка една инициатива може да бъде поднесена по различен начин. Нашата цел в момента и всеки от нас се бори за това да бъде една платформа, която да не бъде основана на конкретни цели, на конкретни идеи, конкретни политически пристрастия или нещо такова, да дава възможност на всеки един от нас след конкретен път на развитие в чужбина или в България, да изрази своите собствени идеи и да покаже своите виждания. Така че няма на този етап по никакъв начин не сме обвързани абсолютно с нищо, към която и да е партия. Никой не ни финансира, никой не ни казва какво да правим. Това наистина са група от млади хора, които имат желание да се обединят и да си помагат по някакъв начин. Вие лично как виждате сега посоката, в която трябва да тръгне и самия клуб и въобще усилията на цялата организация? На къде трябва да се насочите първо, за да постигнете крайен резултат ефективен? Имаме като основни първи стъпки, за които смятаме да работим. Като за начало, мислим, че най-лесният начин, за да можем да свържем толкова много хора, е да имаме интернет платформа и уебсайт. Така че първото нещо, над което наистина ще работим, е да имаме такъв уебсайт, в който да можем да изградим няколко основни елемента, да има като профил на всеки един от членовете на този клуб. Така че всеки от нас да знае как може да се свърже с човек, когато би представлял интерес за него в конкретна област. Също така всеки един от нас да може да показва своя труд и работа, с която се занимава. Също така да дава различни хора дават коментари на теми, които ги вълнуват. Това е първо и след това са различни инициативи, които смятаме да подкрепим и които мислим, че са важни за България. Част от тях са, например, бъдещето председателство на Европейския съюз от България. Също така подкрепата на българската кандидатура за генерален секретар на ООН. Също така една друга инициатива, която сме започнали още преди като част от студентските ни общества, е да се направи по-ясна връзка между българската образователна система и тази в чужбина и обратно. Така че да бъдат признавани дипломи на българи, които са завършили в чужбина, да бъдат признавани в България, защото имаме случаи за българи завършили в чужбина, чието дипломи не са признавани в българската администрация. И обратно. Институции в Англия, които са свързвали директно с нас като студентски общества, които не разбират как се формират оценки в българската образователна система, какво означава матурата, как тя се добави до останалите оценки, някакви такива, които на пръв поглед изглеждат бюрократични неща, с които можем наистина да помогнем, бидейки част от общество вече там и завършвайки там. Интересно, вие имате докторантура от Кембридж. Къде виждате своето развитие? Виждате ли себе си в България? На този етап аз занимавам с наука и може би съм един от хората, които доста по-трудно би си намерил работа специално в академичната сфера в България. Заради това близкото си бъдеще го виждам като човек, който работи и има следващи степени, в които трябва да се доказвам. Не съм мислила за връщане в България на този етап. Но не мисля, че връщането в България, физическото връщане в България е единственият начин човек да помогне на България. И точно това се опитваме да повтаряме и да казваме, че всеки един от нас
не е по никакъв начин оправдание това, че си напуснал България, че нямаш вече нищо общо и не искаш да помагаш. Мисля, че всеки един от нас може, независимо, че не е в България, да помага, така че независимо дали съм в България или не, това не мисля, че има разлика. А в този контекст, всъщност, имате ли някакъв опит с академичната среда в България? Вие се занимавате с вирусология. Имате ли някакъв опит с работа, съвместни проекти с БАН или с Български университет? Аз лично нямам, не съм се опитвала да осъществявам такива контакти, главно защото до този етап работа ми научната е била свързана по-скоро на академична и постигане на съответните степени, но имам познати, които са се опитвали да осъществят такъв контакт и бих казала, че е изключително трудно. Не знам дали е заради разликата в интересите научните или по-скоро за доста различното ниво на начин, по който се осъществяват дадени проучвания, но доста трудности се срещнали и нямам положителни примери, за съжаление, за хора, които са се върнали и се занимават с наука. Каква е обратната връзка, която получавате от българските студенти за създаването на този нов клуб? Първоначално да се възприе с малко неприязан, не неприязан и съмнение, какво точно представлява. Мисля, че първите етапи беше да разберем какво точно искаме да правим, но след като обяснихме съответните цели и идеи, мисля, че се прие изключително радушно, защото на българско ниво не мисля, че съществува нещо такова и начинът да се свържат с всички останали българи, които са общо една и съща възраст, еднакви интереси, но в различни държави, се прие изключително добре и още вчера по време на конференцията имахме достатъчно хора, които изявиха желание да се включат в българският клон, ако щете, на тази организация, защото тя няма да бъде само в чужбина, но и в България. Така че има изключителен интерес. Просто сега сме в етап, в който уточняваме начинът, по който ще структурира и как да вземем този първоначален ентусиазъм и да го превърнем в някаква наистина градивна сила, която да може да доведе до конкретни резултати, защото иначе в началото винаги има ентусиазъм. А кога се очаква окончателно да заработи проекта? Тази седмица първата стъпка беше легалното учредяване на клуб, приемане на устава на клуба, правителен съвет и такива легални аспекти. Това е до края на седмица, може би другата седмица. И след това е първото нещо, което ще се опитаме да направим, да направим като вид проект за уебсайта, така че да намерим спонсори за уебсайт. Това е нещо, което наистина като първа точка, защото няма как да имаме организации в различни държави, ако нямаме уебсайт, който да ги обединява. Но вече имаме мейлинг лист, на който хората могат да задават въпроси и всеки един от тях, който се включи вчера, който беше част от конференцията вчера, успя да получи имейл или скоро ще получи имейл, с който му да бъдат разяснени основните елементи. Благодарим Велислава Петрова от новосъздадения клуб Милениум. Благодаря.